Здравейте, прекрасни! Днес искам да поговорим с вас за онлайн бизнес в социалните мрежи, по-точно как да го започнете. Знам, че тези от вас, които ме гледат, или искат да започнат да работят за себе си онлайн, да продавате своите услуги, проекти, да реализирате своите идеи, да споделяте нещо полезно или нещо забавно за хора във вашите социалните мрежи, или някои от вас вече работят и искат да се развиват в тази сфера. Но в това видео искам да ви споделя 3 стъпки, от които можете да започнете да работите за себе си. Тоест, това видео ще е полезно за тези, които тъкмо започват. И преди да започнем да говорим за тези първи стъпки, бих искала да поговорим за предимства и недостатъци. Искам да бъда с вас абсолютно честна и откровена и според мен най-големият недостатък в работа за себе си е факт, че имате 100% отговорност върху вашия резултат. Тоест, ако има месец, в който нямате много продажи, не ви се получава нещо с вашия проект, хора не се записват, това е напълно вашата отговорност. Тоест, никой няма да ви плати заплата, просто защото вие работихте целия месец. Голям недостатък. Но с този недостатък заедно върви и невероятно голямо предимство. Вие имате тази пълна свобода. Да, блогинг може би първите месеци или дори първите години няма да ви носи големи, стабилни печалби, но в перспектива просто нямате таван. Абсолютно нямате таван. Свобода, която подарява онлайн бизнес, да, свобода да изграждате самостоятелно своя график, много свободно време за себе си, за вашите близки, за пътувания, свобода да работите откъдето си поискате, свобода да работите с който си поискате. Предимство е по-яко и по-важно и искам да се фокусирам точно върху него, а не да се фокусирам върху недостатък. Поне аз съм такъв човек, не ми харесва да работя за някой. Имах опит, но наистина осъзнавам, че когато работя за себе си, ми хрумват идеи, аз мога да ги реализирам, аз говоря със своята аудитория, привличам клиенти със същите ценности, интереси, амбиции, цели, мечти, говорим на един и същи език, получавам обратната връзка от тях, да, получавам и пари, получавам и обратната връзка от тях, получавам комплименти от моята аудитория и всъщност моята работа ми носи много удоволствие, а не просто да... Казвам се Виктория Лавренюк, аз съм блогър вече почти 5 години и 2,5 от които помагам на други хора да се развиват онлайн и да продават своите проекти и услуги чрез социалните мрежи. И също така съм създател на проект с медитации Ритуал. И най-първата стъпка според мен е осъзнание какво искате, какви са вашите цели, какъв е вашия желание мащаб, защото някои хора искат да водят блог, да имат своите там 1000-2000 последователи, да продават услуги и да печелят всеки месец няколко хиляди лева, което е абсолютно възможно и постижимо. Но за някои от вас, може би, вие искате по-голям мащаб, може би вие искате 10 000, 100 000 последователи, 1 милион последователи, може би, ако ще водите блог на английски език и да имате много по-големи печалби. Това също е невероятно яка цел, но от самото начало важно да знаете поне горе-долу какъв е вашия желание мащаб, какво точно искате и защо го искате. Да, т.е. тази вътрешна мотивация, защо въобще ви искате това нещо. Вътрешна мотивация е доста важна, защото в моменти, в които няма да имате още забележими резултати, когато никой няма да ви отговаря в директ или никой няма да купува, такива ситуации се случват редовно. Важно да имате тази вътрешна мотивация, за да продължавате да действате дисциплинирано, докато няма да забележите резултата, който искате наистина. Дори в тази първата стъпка бих добавила работа с мислене. От тези години опит работа с клиенти забелязвам, че всеки един от нас има своите притеснения и страхове. Някои се страхуват да говорят пред камера, да говорят за своите проекти, да продават онлайн. Някои от вас мислят, че не сте достатъчно добри, за да предлагате някаква услуга и това е абсолютно нормално, но важно да работим с това нещо, защото други хора го усещат. Дори чрез екран телефон, други хора усещат по какъв начин се
чувстваме. Наистина аз, когато започвах да работя за себе си, да, както казах, почти преди 5 години, и до сега имам една и същата вътрешна мотивация. Да, т.е. аз тогава, в началото на своя път, написах, как да кажа, писмо към себе си, към бъдещето си аз, да, въобще защо искам да правя това нещо. Например, моята голяма ценност е свободата. Пошла. Работя от различни места, искам да опознавам различни култури, аз искам да имам време за себе си, за своите хобита, за спа, за масажи, и това е моята като и мечта, и моята цел. И нещо, което много ме мотивира и ме подкрепя наистина в моменти, в които нещо не се получава. И е абсолютно нормално, че има такива моменти, всички сме хора, всички допускаме грешки, и абсолютно нормално, че има такива периоди. Но в такива периоди важно да имате точно това разбиране, много ясно, точно, добре структурирано, защо искате да постигате вашите цели. Втората стъпка – създаване на стратегия. Тоест, когато вие вече точно знаете какво искате да постигнете, къде сте в момента, важно да си изградите този план, стъпка по стъпка, какво точно на вас ще ви помогне да постигате вашите цели. В този момент можете да се обърнете към някакъв специалист, към мен или към моите колеги, точно към хора, които помагат с изграждане на маркетингови стратегии. Да поработите с човек, който ще помогне да разберете какви инструментите са ваши, какви стъпки са ваши, точно за вас, какви действия ще ви помогнат да постигате това, което искате. И тук искам да ви разкажа кратичко за проект, който предстои, и това е ритуал. New Year's Ritual. Ще сме заедно 3 дни, в които ще поговорим за анализ на 2024 година, за да осъзнаете какви успехи, какви постижения, какви провали имаше във вашата година. И ще правим медитация за освобождаване и за създаване на енергия за нови действия. По време на втория ден ние ще създаваме визия на вашата година, ще създаваме дъска на желания. Тоест, заедно ще изградим това разбиране, какво ви искате наистина, къде искате да бъдете след една година. И в този ден ще правим медитация с визуализация на висшето ви аз, на бъдещето ви аз, за да разберете, за да усетите, за да почувствате, че вече можете да имате това, което искате, и вече сте достойни да имате това нещо. И по време на третия ден ние ще изграждаме конкретен план за действие, точно тази стратегия за първите 3 месеца на 25-та година, за да знаете ясно, точно, конкретно какво важно да правите, за да постигате вашите цели. И в този ден ще правим медитация за вътрешна увереност и вяра в себе си. Тоест ще сме заедно 3 дни. Всеки ден сутринта ще получавате задача, вечерта ще имаме лайв, ще ни трябва 1 час за него. Ще обсъждаме вашите осъзнания, рефлексии, мисли, чувства и ще медитираме заедно в края на този лайв. И долу в описание вие можете да намерите линк, където можете да прочетете по-конкретно самата програма, какви ще са датите и така нататък. Предполагам, че това ще е от 22 до 24 декември включително. И ако имате желание, можете да се включате вече сега, за да запазите своето място, защото местата са ограничени. Или дори, ако усещате, че този проект ще е полезен, актуален, интересен на вашите близки или приятели, приятелки, можете или да им изпратите линк, ще ми е невероятно приятно да го направите, или дори да закупите място за тях като подарък за Коледа или Нова година. И да, ако се връщаме как да започнете да работите за себе си, трета и последна стъпка, за която искам да поговорим днес, това е онлайн присъствие и опаковане на вашите социални мрежи.
привличане на аудитория и продажби. Тази стъпка е доста голяма, да, както виждате, онлайн присъствие, опаковане, привличане на аудитория, продажби, това са такива доста обемни теми, за които вече наистина, ако нямате маркетингово образование, важно е да се обръщате към специалисти. Разбира се, можете да вървите този път самостоятелно, но това ще е доста по-дълго, отколкото да закупите консултация или някакво обучение, курс, проект при маркетингов специалист. Ако говорим за онлайн бизнес, работа за себе си, дори ако това не е онлайн бизнес, а йога студио или още нещо, или там магазин за дрехи, така или иначе сега хора вече започват да търсят дрехи в Инстаграм, да търсят маникюристи в Инстаграм, да търсят йога студии в Инстаграм. Тоест просто ако в съвременния свят, ако в днешното време нямате присъствие онлайн, това е минус към вашия бизнес. А особено когато искате да продавате през Инстаграм своите услуги, проекти, продукти, просто няма как без правилното опаковане, без правилни продажби, без правилни действия за привличане на аудитория, просто или няма да успеете, или вашия път ще е невероятно дълъг. Последвайте този канал, ако искате да научите повече информация за блогинг и продажби. Можете да прегледате и предишните ми видеа. Споделям безплатна информация, доста много безплатна информация в моя канал. И също така започвам да говоря тук за други теми, като духовност, медитации, различни практики, танци. Ще говорим за това също. И още веднъж напомням за проект Новогодишен ритуал. Това е такъв проект, в който просто заедно в групово пространство, с групова енергия ще анализираме миналата година, ще поставим такава черта и ще създаваме нова, силна енергия, която ще ви вдъхновява, която ще ви мотивира от януари да започнете да реализирате вашите мечти, вече наистина с нова, с по-силна вътрешна енергия и невероятна вяра в себе си, защото това е много важно. Благодаря, че сте били с мен и до скоро ще се видим някъде в моя Инстаграм, в Телеграм или в YouTube.